Вчера ви показаха ми как може да се здобиете с шофьорска книжка само за 3500. Какво му плащаш, Румене? Днес ще разберем. Благодаря ти за пълния асортимент от услуги, които предлага жената документ. А ти си е рода. Имате нужда от документ? Моля ви се, за нашата героиня няма документ табу. Трябва ви диплома. Обадете й се. Късат ви на кормуване. Тя ще ви съдейства за книжка. Искате преждевременно пенсиониране? Тя ще ви уреди със стаж. Тя чака поръчките ви на горещия си телефон. Маяни от букета продукти, които жената документ предлага, не се колебаем да й телефонираме, а тя на своя ред ни кани дома си. Мариана Георгиева, тази книжка, която е, тя се взима в полицейния права. Предстои да чуете, че книжките съвсем не са единственото нещо, което Мариана предлага. И тя разпъва Сергията. Това е до 8 клас. 1500. Средно. 2500. Значи може каквото иска, само без езици. Без езиците, защото руски, такова, испански, там гимназията не ставаме, че технико може, които може да го взема, може така. Да, така. Какво... Више. 4500. 5. А, юрист. Военен. И лекар. 5 тях. Защото там се иска специално. Да. Между другото, на един юрист имам бях правил и той си да посидя. И там ръбърчка ти виждам, спори, тук натора, ние учила, ние. Браво. Но има хора си пътувате, но има свари. Да. Така, да, книжка. Виж, не трябва някой, който иска да си ми името и станта в Кръжбурки, 2010. Аха. Поболе, 2010. За пенсии, 350 лева, една точка стаж. Иначе е 1200 фанта. Аз работя пенсионни преписи. Аз правя за пенсия по воле, пенсия за старост. Значи има хора, аз разговаряме с тебе, симпатяга си, да. Казвам ти в офертата. 350 лева взимам на точка, ако не му стига. 197 година мога да давам всякакви сини кусти. Това е прекрасно. И на всякакви. Стаж. Който стаж е нужен. Само да дойда за консултация, 20 лева за 20 лева, който ги дава, сега ще ги консултирам, че ми каже къде се намират ефтините. Те не търсят абсолютно нищо. Аз започвам от начало, докато стигне до пенсия. Да. Е, това са те хора, на които съм работил. Да, значи, демек предлагаш, нали, за пенсиониране, по-прямо мога да доведа баща ми. Помолят ли е той? Да, да. 2200 лева взима точно за ръцето. Така. 2200. Значи, ако си има някакви епицини, ще ги даде. Но те правят нови там, кризи. Какво има? Даваме парите, даваме това личните карта, всичко. И казва се колко време, близо един месец за нов, изработят документи, месец и половина. Обаждат ми се на мене и аз с него отивам без да прави изследвания, без нищо, разбираш, или седна поликлиника, там, и горе по кръжната, да. Явява си се и няма никакви проблеми. А иначе имам и едно момиче, учила до четвърти клас. Много веднага правим. 52-мата може да го там с търковски горе във виски, що съществува. Аз си ученик съм правила висше, но си иска пари. 3600-4000 лева е за висше. А имам и един приятел, който блъсна човек с служебна кола. Човека, убит. Човека е жив. Сега, на този твой приятел, да. Ще ми вземеше генетичните имена. Да. И той човек, който работи към сега. Ще ми каже дали са му правили нещо. Как ли се работи, или? Не, не. Аз съм инженер химик, съм министерство на земеделието, работих от това 5 години, бях в Африка. От 20 години занимавам се преписки пенсионни. Щом моят директор, той взима 903 лева пенсия. Иха, това са... Благодаря ме. Той сега се дадете се отели се. Много е готен. Мариана, 500 пенсия ще ми изкара пенсия. Викам, шефе, ти си работил цял живот на висок заплата. Ти си взимал по 2000 лева, взимал си от тук, взимал си там, да. Да, но взимал си не може. Донаси документа. И ми се обажда жена му един, защото тя ми колежка. Марианка, познай колко е пенсията. Викам, 903. Е, викам, искам цветя. И донесха цвети в таковане и всеки рожден ден, когато имам, той е първи човек, който ми се ме поздравява. Знам си работата и знам къде какво да иска да стане. Да, ти си се повишила. Да, това е фалшиво, нали? Да. Виж, тофията с една картонена, такова основното, средно всичко. Ама все пак, трябва да стане някъде да стои на тъмно, да стане, че ще кажа, ти тя ще го направи. Да, трябва малко да... Софиотията. Да подобима, да изглежда по-старо, по-да, това е мостра. Да, мостра, ето, глупови си имаме. На тя ще направи основното сега книжките им права. Съвсем скоро ще видите как нашето поставено лице ще финализира сделката за шофьорската книжка. Така, кога можеш утре
на колко утре трябва да всичката сума трябва да ми даде. Да, да, я дам. Герол? Да. Какво гладиш? Ами, състарявам документите за пенсиониране. Да, ето заповядай, мога да отидеш в НОИ и да се пръждосиш тука. Дължиш ми 20 лева. А, никъде не мърна. И заври за тея 20 лева, ако обичаш. Значи, този документ, Геро, е фалшив. И сега ще предам в полицията и като я арестуват, ще си водя най-после с Мария. Шефе? Да. Старши инспектор Плавров? Да. Не, защото казах, че ще се обадиш на полицията, ето полицията веднага е тук. Документът е идеален, да. Изряден. Не, уникални документи. Да, уникална изработка. Да. Не, така е. И... Още някакво фалшификатори като не е и няма да имаме нужда от държавна администрация, уважаеми мили приятели. Продължаваме да разследваме жената всичко. Очаквайте съвсем скоро продължението.